Здравейте всички ме гледате, аз съм Асен и това е втори епизод, в който показваме рекламите. В този епизод продължаваме, ето го и първия, който ще е за този епизод, това е Panda Man. Той снима, аз съм му гледал канал, той ми е приятел, той снима на Slither.io, на Clash Royale, на Agar.io, на Clash Royale пак и на Shadow Fight. Има 4 абоната. Моля, дойдете да се абонирате за него и харесате тези игри. Така, слагам второ палче. Така. Зарежда. Защо? Възим да проблем с мрежата. Готово. Втория е Minecraft Boss. Та, лошо от заглавието се знае, че той снима начинно на Minecraft. Да, снима на Clash Royale. На музика, показва музика. Но снима толкова Minecraft, интересно. Ето има Minecraft онлайн. Снима на Clash of Clans, Clash Royale. Общо взето снима на Clash Royale, Clash of Clans и Minecraft и прави интрота. Така че ако искате, може да му каже да ви направи интро. Той ще реши нещо какво. Така. Ако искате, се абонирайте за него. Следващия е Shad Killer, сега ще му сложа едното палче, като му направя рекламата другото. Ето, аз мисля, че на този човек вече направих кандидатура. Да, направих моя, той просто му се записал два пъти. Ще сложа второто палче пак. Следващия е ShadowPlayBG, на него му направих кандидатура. Той също два пъти се записал. Така, следващият, на който ми снима правя Dark Assassin, той от клана ми на Clash Royale и снима, както казвам, на Clash Royale, има само един клип, но той е много годен, така че може да дойдете да се абонирате за него, ако харесвате Clash Royale клипове. Така. Може да влезете в нашия клан на Clash Royale, който се казва BGV Express. Следващия човек е KronosBG. Той може би е един от най-много абонати, с които правя реклами. Той снима на Clash of Clans, Clash Royale, на Minecraft и на Boom Beach. Така, след това и той прави реклами и прави клипове срещу хейтери, парите от YouTube и такива. Подобно на един хубав ютубър Hyder Gaming, подобно на него той прави такива клипове. Така че, ако харесвате такъв вид клипчета и освен това харесвате Clash Royale и Clash of Clans и Minecraft, може да дойдете да се абонирате за него. Пак ви казвам, че той е един от най-известните, на които правя реклами. Има 116 абоната, така че на хората им харесва и вие може да се абонирате за него. Сега, второ палче. На този 1000 абоната без клипове вече му направих. Спомням си в миналия епизод. Сега ще му дам две палчета веднага. Така, следващия е Костадин Ч. Не знам дали не го съм направил реклама. Да, направих му. Защо не съм слагал палчета на всеки? Или може би ми се е бъгнало? Така, следващия е Борис Геймър, на който вече не съм направил. Ето го и него. Той снима, изчакайте за момент. Той снима на Minecraft. Прави интересни клипчета как да се инсталирам в FNAF 4 с мод. Уау, това е готино, по-що го видя. Прави интрота, как да имаме текчер пакове, как да снимаме с шоу. Така че той прави интересни клипчета. Това с шоу не съм го видял, обаче със сигурност ще го видя, защото много искам да видя как се снима с тази програма и в този сайт шоу. Така че, ако искате полезна информация и клипчета на Minecraft, може да се абонирате за Костадин Ч. Не за Костенича, за Борис Геймър 07. Второ палче за него. Така. Сега направихме за сега на 8-9 човека. Продължаваме. Начало плей съм направил на Костенича. Така. Може да рекламя на моят канал. Него съм направил.
Следващия канал е... What the fuck? Следващия канал е Доктор Ай. Така, момент само. Така, тук сме. И следващия канал е Доктор Ай. Първо да му сложа едното палче, после ще му сложа и второто палче. Но това е Дадо Хуай. Както и да е, следващия път, когато го видим Доктор Ай, ще го подминем. Сега, Доктор Ай, ето го и канала му. Той е един от другите, който е известен, на които прави реклами. Така, той в последно време направи с някаква програма интрото на много хора. Иначе играе на Minecraft предимно. Играе на Gangster Vegas и на различни игри, но най-много играе на Minecraft. Ето Clash of Clans. И последно ви казвам, ако искате може да го попитате за интро, той ще ви направи срещу само ако се абонирате за него, ще ви направи интро, така че аутро да имам и преди аутро, може да ви направи интро, не знам. Така че може да го попитате, ако нямате аутро и ви трябва. Така, второ палче. И сега ще покажа и последния канал за за тази част. И той е Rob007A. Той ми е харесал клипа, както се вижда. Нека да му видим клиповете. Той снима общо взето на Minecraft, в Ender God, в Reborncraft, в Alpha Gaming, то това сървър ли, не знам какво е. И в Divitikas Gaming. Може, ако искате да се абонирате за него, той е, както виждате, прави томбо в Divitikas Gaming. И може да запишете в тази томбола, свързане с награди в сървъра. И да. Очаквайте скоро и предпоследната трета част. До скоро!